Добро утро, добър ден, добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Тази вечер ще ви разкажа за многобройните си опити да се задумя с жена и големите успехи, които постигнах преди да дойдат неуспехите, ако този случай. Ще ви разказвам, защото один мина дългия каза, че с моите авери сварили ракиите, ма сега отиват да нацепят една черница, да могат да извадят сърце, да могат да я отцветят. И така, драги зрители и драги радиослушатели, аз понеже взимам от този апдейт за женско разкрасяване, всички жени, много харесвам жените, всички жени ги харесвам, всички жени, ама заедно, нито една по-отделно. И това продължава от миналото столетие, миналото хилядолетие, още тогава беше толкова давно, че още бях импотентен. Но както и да е, взех с тези жени и така как се задумявах. Понеже ги харесвам всички, продължавам да пия и по някое време очите ми се отцъклят, кръгозора ми се разширява и тогава се набие някога точно от всички изпъкне и някога повече и ми се набие в очите, хоп, и го взема. И тъкмо да се задумя, тъкмо да почне щастието и на третия месец установявам, че нещо не върви работа. После то разправи, то такова, то пини, то суполи, рев, изгоним го. И айде пак отмъка почваме да пием, докато ми се разширят очите и някой следващ се набие в кръгу зора ми. И така, понеже разводите все пак трябва нещо да загубиш, аз не губях, защото почти нямах нищо освен пиенето, обаче пък един път много загубях. Бях си взел една хубава, много красива, здрава, мощна жена и когато дойде с нея времето за развода, тък му бях сварил 300 кила мускатова ракия. 52 градуса, майко мила. Като ме натисна в съда, като 200 кила ми ги взе, защото била предвъзможност да забременей и поради този стрес трябвало аз да съм губиш. Наистина много губях, но после като се пинах, установих, че всъщност не съм губял чак толкова много, драги зрители и драги радиослушатели, защото тя яка жена, тя пише почти кило ракия всяка вечер, и като изпи кило ракия, сяда да вечеря и обръсква една букара вино. След той. Майка му. Това мани ми, после като ga избие на любов, като ме натисне, като ме заразмята цяла вечер, толкова ме размяташе с тази любов, че станах непроизводителен като мъж, станах импотентността ми се отвои до пълна непроизводителност, драги зрители и драги радиослушатели. Но после присметнах, че всъщност съм много накяр, защото аз за 3 месеца с 100 кила изкарах, а пък ако бях с нея с 300 кила нямаше да мога да изкарам. Драги зрители и драги радиослушатели, пак ще ви разказвам по-нататък за моите жени.